Ще да се ожени за мен. И все пак, ако наистина би поискал да направи това, щеше да има една мъничка мъчнотия. Аз пък нямаше да го искам. Ако бих взела да се женя за всички, които са ми казвали, че ме искат за съпруга, какво ли ще да ги правя толкова съпрузи? Всички, които минават от тук, всички до един се влюбват, започват да се влачат след мен и ми казват, че искат да се оженят за мен. А пък този господин кавалер, груб като мечка, защо се отнася така с мен? Това е първия гост в моята гостилница, комуто не е приятно да разговаря с мен. Не казвам, че всички трябва да се влюбват, но да ме отритат по такъв начин, това ме вбесява. Бил неприятел на жените. Не можел да ги гледа. Нещастник. Не си я намерил още майсторката, но ще си я намери. Ето на такъв би ми било приятно да натрия носа. Тези, които тичат подира ми, бързо ми омръзват. Знатните не са ми по вкуса. Единственото ми удоволствие е да ме ухажват, да ми угаждат и да ме обожават. Това е моята слабост, но това е слабост и на всички жени. Не мисля да се омъжвам. Нямам нужда от никого. Към всички съм внимателна, но в никого не съм влюбена. И как се надсмивам на тези мои охкащи и въздишащи обожатели. Но господин кавалерът, точно този ще ме накара да си заинатя. Ще употребя цялото си изкуство, за да победя това варварско и кораво сърце, което се осмели да обиди по такъв начин най-красивото и прекрасно нещо, което е създала майката природа. Жената. Не! Влез! Ще позволите ли, уважаеми господине? Какво желаете? Ето по-хубаво бельо. От какво е? Чаршафите са от най-тънкото ленено платно. Най-тънко ленено платно? Да, господине, по 10 пори лакътя. Вижте. Нямах чак такива желания. Достатъчно ми беше нещо малко по-добро от предишното. Това бельо съм го направила за хора с заслуги, за такива, които могат да го оценят. И наистина давам го на вас, защото това сте вие. На друг не бих го дала. Както сте вие. Обичайно ласкателство. Дайте това бельо на моя слуга и го оставете някъде там. Не е необходимо да се обезпокоявате за това. Аз не се обезпокоявам никога, когато услужвам на така високопоставени кавалери. Добре. Друго не ми трябва. Та пък се опитва да ми угодничи. Жени, все едни и същи. Ще го оставя в нишата. Да, където желаете. За обяд какво ще поръчате? Ще ям каквото им. Все пак бих искала да знам вашия вкус. Ако нещо ви харесва повече от друго, кажете го без стеснение. Ако пожелая нещо, ще го кажа на прислужника. Но за тези неща мъжете нямат търпение и внимание, както ние жените. Ако ви харесва някакъв сос, някаква яхнийка, благоволете да го кажете на мен. Благодаря ви. Но и така не ще успеете да сторите с мен това, което сте сторили с графа и маркиза.
Какво ще кажете за ангела на онези двама господа? Идват в страноприемницата да се подслонят, а после искат да се любят с гостилничарката. Ние си имаме друго в главите, за да обръщаме внимание на техните приказки. Гледаме си изгодата. Ако им говорим с добро, правим го, за да ги задържим, а после главно аз, като видя, че се самозаблуждават, смея се като луда. Браво! Харесва ми вашата искреност. Аз нямам друго качество, освен искреността. Но когато ви ухажват, знаете как да се преструвате. Аз да се преструвам? Пазил ме Бог. Питайте някой от онези двама господа, които примират по мен, дали някога съм им дала какъвто и да е любовен знак. Дали съм се пошегувала с тях така, че да се почувстват поласкани с що годе основание. Не, че ги нагробявам, защото моята изгода го изключва, но нищо повече. Не мога да ги гледам тези разнежени мъже. Както презирам и жените, които тичат подир мъже. Виждате ли? Не съм дете. На годинки съм. Не съм хубава, но съм имала добри случаи. И при все това нито веднъж не пожелах да се оженя. Защото оценя безкрайно много свободата си. О, да. Свободата е голямо съкровище. Ако си не губят тъй глупашки. Добре си знам какво правя аз. На страна. Имате ли си съпруга, ваше многоуважаемо височество? Пазил ме Бог. Не желая жени. Отлично! Бъдете все такъв. Жените, господине... Но стига. Не, аз трябва да говоря лошо за тях. Вие сте първата жена, която чувам да говори така. Виждате ли? Така правя и с другите. Задържам се някой друг миг, по-скоро весела, разказвам смешки, за да ги забавлявам. И те веднага мислят. Сещате се, нали? И почват да ми се тръшкат от любов. Това аз никога не съм могъл да проумея. Каква крепост, каква мъжественост! Слабости човешки, нищета. Това е истинско мъжко мислене. Господин кавалере, подайте ми ръката си. Защо искате да ви подам ръката си? Ако обичате, ако благоволите, ето, чиста съм. Ето ръката ви. За пръв път имам честа да стисна ръката на мъж, който мисли като истински мъж. Хайде, стига толкова. Ето! Виждате ли? Ако бях хванала за ръката някой от онези двама разнежени господа, веднага щеше да помисли, че примирам за него. Направо щеше да изгуби съзнание. Не бих си позволила с тях най-обикновена свобода за всичкото злато на света. Не знаят да живеят. Благословен да бъде разговорът на свобода. Без да се обвързваш, без лукавство, без разни смешни превземки. По каква причина сте толкова пристрастна към мен? Господин кавалере, простете за дързостта ми. Ако мога да ви служа, просто заповядвате. И ще отделя за вас такова внимание, каквото не съм отделяла към никого на този свят. Какви дяволи я прихващате тя? Не разбирам. Светират малко по малко ще се опитоми. Пристрастна съм към вас, защото освен вашите качества, освен вашето положение, поне мога да бъда сигурна, че с вас мога да бъда свободна. Без да се притеснявам, че ще се държите с мен като с слугиня. Без да се измъчвам с домогвания и превземки. Хайде, ако си нямате друга работа, не стойте при мен. Да, господине, отивам да си гледам домашната работа. Тя е моята любов, моето вдъхновение и ако ви потрябва нещо, ще изпратя прислужника. Добре. И ако някой път намините и вие, ще ви видя с удоволствие. Аз наистина не ходя по стаите на гостите, но при вас ще намина някой път. При мен? Защо? Защото вие доста много ми харесвате. Аз ви харесвам. Харесвате ми, защото не сте от уния разнежените. Не сте от уния, дето се влюбват.